Здравейте, че аз съм Funny Game Videos и днес ще покажа как да намерим диаманти. Ето това е сит някакъв, не знам, искате даже без сит. И ето тук пускам бонус 6, да, ще го пусна и така просто, да имам, нали, по-голям шанс за по-малко време. Иначе, Generating, Building Terrain, той сега се зареди. Добре. И така, значи, ето, ще ми е удобна мишката. Значи, о, дърво, кирка имам, супер. И така, добре. Сега да за камък почна да взимам. Само далечно, много далечно, нали. 1,7. Почна да взимам камък. Ще направя камък на кирка някоя. Добре. Сега така, крафтинг тейбъл. Просто и тук ще го вставя. И ще го зарежа. Така. И почвам да копая само надолу. Така. Значи, тук стана тъмно. Надявам се да виждате. И ето тук ще намеря. Само да огледам, докато се препечава рано. Не. Не, няма нищо. Опа, добре. Значи продължавам се качвам. Сега обирая рано. Ето сега. Всичко е готово. Крафтинг тейбъл, да. Да направя малко пръчки. Така, тук го взем, имам вече кирка. Това е ранкирка, с която ще изкупя диамантите. Така, сега да слязам още надолу. Също ще продължа да купя само надолу. Ще се надявам да намеря нещо. Е така. Надолу, надолу. Още е ран. И ми трябва за сега. Продължавам. Малко скучно. Окей. Въобще. Ще правя. О, шит. Вот. Лава. А така. И тук малко клал. Малко търче да сложа така. Добре. Тук вече знаем, че има лава. Ще внимаваме. Вот. Ооо. Значи, падна тук сега. Значи сега ще изхитря малко. А сега тук да не ми падне нещо на главата. Добре. Да разчистя така малко. Добре, тук има въглища. Там въглища има. От друго няма. Тук диаманти няма. Въглища, само въглища, а тук има нещо. И тук може да има някъде пещера. Да. Да, мина тук. Обрано, намерих редстоун. Трябва да диамант, ако ще има. Значи, аз съм на 10 блока. Добре, тук би трябвало да се намеря диаманти все пак. Освен този с редстоун. Където постоянно го намирам. Не.
да съм се в момента точно само диаманти. Би трябвало може да има някои диаманти. Вид да се събърка. Още. Магати. Тук е дайте позицията. Добре. Значи, аз ще спам да заобиколя. Още една. Още. Майко, тук е само варено. Още една има. Остава се тук диаманти. Диаманти. Още. Майко, май там видях. Пещерата там, къде свършва. Ето ти. Ето къде имаш пещерата. Ето я. Добре. Значи тук... О, има злато. Аре. Аре. Ааа, крем. Стигай. Ба си пустят. О, диаманти. Ето ги нашите много търсени диаманти. Че даже са два, че има и редстоун и клал. И така. И тук що намерихме нашите диаманти. Ето ги. В момента ги държа. И така, благодаря, че гледахте този клип. Ето тук що намерих диаманти преди малко. Минали са около, не знам, може би 7 минути. Предполагам. Ето, даже открихме и много голяма пещера, която има и злато, айрон, въглища, всичко има. Даже един тук така пещера. Деца обърка, ето и злато имаме. Вижте колко много лава има тук. Редстоун, има всичко, даже един крипър там, даже са два, три. Три бездомни крипъра. И да, благодаря, че гледахте. Чао!